А сега ви представям на вашето внимание певицата Калояна Георгиева. Добре дошли, весело изкарване и от мен и от моят клавирист. Казвам се Калояна, както вече ме представиха. И за час, час и нещо ще погрижа за вашето настроение. На сърце ми, стар мерах лежи. На сърце ми, стар мерах гори. Дали има, дали има, негде по света. Боледу